Пали е? Да. Само не ги да тръгваш. Не я палиш нещо. Пали на фалшиво, покажи как се кара една алфа. Аз искам не ги да тръгваш на чантата, то тръгва него. А я покажи как се кара 3 стройка. Опанираш на цяло. То си бите в тази гърнетата. Кажи Алфа Ромео. Алфа Ромео. Аз обичам Алфа Ромео. Ти обичаш Алфа Ромео. Кажи истината. Аз имам 3 Алфа Ромео. 33. Аз имам 2-3 стройки и една 140. Палиш ли са? Да. И трите ще ги накъсам на въже да ги вържиш. Така ли бе? И какво става? И какво става на гонката? Какво става на гонката? Какво става на гонката? Май си спомням, че гледах в огледалото една червена 3 стройка как В моето огледало, що се виждаш си в 140-tica? Еми, защото си обърна огледалото напред да не се чувстваш зле. И Кубе, и Кобе! Кобе! Кубето е с 500 кила музика отзади и пак те нацепих. Добре, вървяхме заедно до 400 метра. На 400 завършихме заедно, ама после ма късаш човек. С половин тон музика. После много бягаш. Ма не, тя твоята е 260 и имаш колко дърпа. Има. Моята сладка сладоранка. Хубавата ми. Мизерийка тя. Алфа е. Ама не деш да цепиш дисплея, бе. Снимай японките там. Мали ги японките с тия малките пишки. Не, те пишките им малки, ама работа им голям. Двигателите им големи. Ти, какво се правиш? И ти караш японка? Аз не. А, верно, че ти е блъсна. Ай, стига просташки клипове за сега.